Ванка, ти знаеш ли защо трябва да караш Citroen DS7? Защото не плащаш марка или емблема, а плащаш премиум автомобил, моето момче. Перформанс 1.5 HD 131 коня 2021 година. 157 000 км. Пълен секстри до тавана. Безупречен салон, алкантара кожа, 2 ключа, автоматична скоростна кутия, навигация, старт-стоп система, 360 градуса камера, двуцветова джанта, сиво с черно, чисто нова гума Continental, безключово палене, кожен волан, мултифункционален, пера на волана, автопилот, дистроник, следене на пътя, електрически багажник и много други екстри. Най-хубавото от всичко е, че срещу 4600 евро първоначална вноска, качва се и почваш да караш. Имаме 2 броя от тези DS7 и са най-хубавите в цяла България. Спри да гледаш, започни да караш.